Как да се предпазим от уроки? Здравейте хора, аз съм Рали и добре дошли отново в този магичен канал. Финалната седмична задача за Хикинщикентър си ютубър е да разменим местата си. Аз се въплъщавам в ролята на Нели. И естествено, за да мога да ви дам една наистина полезна информация в това видео, аз се свързах не с кой да е, а със самата Нети. Черпих информация от извора, буквално. Но направих нещо по-необикновено за вас. За да запазя частица от себе си, подготвих материал как правя маникюра на Нети. Точно така, днес ще ви покажа как правя маникюр на една истинска вещица. Първо искам да отбележа, че Неди е един прекрасен ментор и през цялото време, докато аз правя това видео, тя е на линия да ме напътства и да ми помага, така че да мога да дам най-доброто от себе си за вас. Също така искам да ви покажа, Неди ме изненада с ето този кристал, който донесе като подарък за салона ми, за да може той да ме предпазва както мен, така и моите колежки, като цяло помещението от всякакви зли мисли и възможни уроки. Искам да благодаря и на всички, които харесваха и коментираха видеята ми през този сезон на Хикинщикентър си ютубър. Благодаря ви, наистина, без вас това приключение нямаше да е същото. А сега ви оставям в приятната компания само на гласа ми и ще ви покажа какъв маникюр направих на Неди и разбира се, най-важното. Ще ви кажа методите, които някой знам още от моята баба. Предполагам всички имаме поне по един такъв метод за пречистване или предпазване, който знаем от някой наш близък или роднина. Ако вие знаете някой различен от тези, които ще кажа във видеото, може да го оставите отдолу в коментар. Как да се предпазим от уроки? А всъщност знаем ли как хващаме уроки? Уроки се хващат по много и различни начини. Може някой да е вперил поглед във вас, може някой много да ви се радва и вследствие на това да хванете уроки. Уроките се изразяват в това, че може да усещате напрежение, да имате главоболие и рязко да станете непохватни. Интересен факт е, че в миналото хората с сини и зелени очи са смятани за главни виновници за уроки, защото се е считало, че тези очи са дар от дявола. Главно населението тогава е било с тъмен цвят на очите. Ако се замислим обаче, често талисманите, които носим против уроки, съдържат точно синьо оченце. Първият метод за пречистване на уроки от помещение и от самите вас е като отворите вратите и прозорците и запалите няколко ароматни клечици. С тях може да обиколите помещението, а прозорците трябва да са отворени, за да може всичката негативна енергия да изчезне. Гасенето на клечки във вода. 3, 5 или 7 броя. Дали ще пиете или ще изхвърлите водата, вече зависи от вас и обичая, на който вас са ви научили. Важно е обаче да гледате пламъчето преди да хвърлите клечките във водата и да си представяте как изхвърляте уроките от живота ви. Друг метод за прочистване е сол или захар в четирите края на помещението, в което седите. Тя трябва да е сложена върху салфетка и след третия ден да се изхвърли в течаща вода. Кристалите поемат негативната енергия и ни предпазват. Талисмани, които можем да носим, съдържащи кристали с тъмен цвят. Те могат да бъдат турмалин, тигрово око, аметист и други. Повече за почистването и поддържането на вашите кристали може да видите в видеото на Неди. Друг много често срещан талисман против уроки е червеното конче или гривна.
Смята се, че ако кончето или гривната се скъсат, те са те предпазили от нещо много лошо. А вие носили ли сте червено конче скоро? Също така, знаете ли, че ако носите определена дреха или вещ прекалено дълго време, тя също може да събира уроки. За да я пречистите, трябва да оставите на лунна светлина за цяла нощ. Препоръчано от Неди. Забелязвали ли сте как след голямо събиране при малки деца, бабите винаги казват да им премият очите с хладка вода? Това е защото децата са много нежни и реално могат да събират уроки много по-лесно. А всички ние, които много им се радваме, също можем да ги урочасаме, дори без да го осъзнаваме. Уроките могат да дойдат както от хора, които се взират в нас и наистина ни мислят лошо, така и от хора, които истински ни се радват, хвалят ни и ни харесват. Най-странният за мен, може би, начин за пречистване на уроки е свързан с яйце. Разтърсих се и всъщност има доста и различни вариации, но най-разпространения и коментиран такъв е да сложите яйце под леглото си, а на следващия ден да го счупите и да видите дали яйцето е здраво вътре, годно да кажем, или не. Ако яйцето не е хубаво, значи сте имали уроки и то е изтеглило всичко. Друга вариация на този метод за пречистване е в чаша с хладка вода да счупите яйце и да го оставите за няколко часа наблизо до главата ви. Най-удобно според мен е на нощното шкафче. Ако след няколко часа забележите, че жълтъка е започнал да се проточва, а белтъка белее много на места, това значи, че сте имали уроки и пречистването действа. Всички ритуали с яйце обаче пишат, че се повтарят поне 3 дни за пълно изчистване. Ако пък сте имали гости, след които се чувствате натоварени, може да измиете пода, но преди да го направите, сложете няколко капки аромат в водата. Хубаво е да наблегнете на коридора, където вашите гости влизат и излизат. И отново отваряме вратите и прозорците, за да може всичката негативна енергия да излезне от нашия дом. Също така е хубаво някъде около входа във вашето коридорче да имате кристал под формата на шипче, което да сочи нагоре от тези, които споменах по-рано, а може и от някакъв друг вид. Важното е да е тъмен кристал, за да може той да ви предпази. Хубаво е кристалите да са с минимална обработка. Ще се радвам долу в коментарите да ми споделите кой ви беше най-интересният метод. Вие използвали ли сте някой от тези методи, за да се пречистите? Усещали ли сте някога да сте хванали уроки и как сте се спасили от тях? Надявам се днешното видео да ви е харесало, да ви е било полезно и интересно. Също така ще се радвам да ме подкрепите с палче нагоре. Благодаря на всички за тези прекрасни 9 седмици, които преживяхме заедно, в които споделях с вас лични и не чак толкова лични неща. Не ви харесва ли ти новият ти маникюр? Много, да. Типично за вещица ли да носи такива ногти? Абсолютно типично, и да не знаеха хората, че съм вещица, вече знаят. Това беше всичко от мен, вашата Рали.